with you. You can't wait to fall in love. Събеседникът на Дарик. И сега в обичайното време за училището за креативно мислене една малко по-различна тема, защото всъщност първия сезон, както аз го нарекох, на училището приключи съвсем наскоро и сега организаторът Димитър Христов е при нас с разказ за гости от близо и далеч, които не можем да включим при нас. Защото те бяха включени в училището с високотехнологични връзки и всъщност с един анализ за случилото се. Добре дошъл! Здравейте! Нека най-напред разкажем за онези лектори на събитията, които няма как, за съжаление, да чуем в нашето предаване. Кои така ще пропуснем, но пък ти ще наваксаш с разказа за тях. Не бих могъл да наваксам. Не би било редно, тъй като основната концепция на училището беше, който иска да види, да чуе, да се вдъхнови, да дойде на място. Аз наистина няма да преразказвам разказите на тези хора, но просто ще загадна какви са и какво всъщност ме е провокирало да ги поканя. Малко преди това искам само да споделя, че наистина завърши един, бих казал, много хубав сезон на училището за креативно мислене. Аз лично съм изключително надъхан да продължа. Наистина срещнах изключително интересни хора, запознах с нови такива. Те са от града, от Добрич и се занимават с изключително интересни неща, а аз лично никога не бях чувал за тях. И за мен важи същото, тук се присъединявам. Радвам се наистина много. Сега, хората, за които искам да спомена две-три думи, са Пламен Михайлов, Георги Врабчев, Ралитса Курдалийска и Никола Симеонов. Това са хора, с които артисти, с които направихме скайп-конферентни връзки от България, от Канада, от Щатите. И благодарение на новите технологии успяхме да осъществим един наистина двупосочен, реален контакт. Хората имаха възможност да зададат конкретни въпроси към едни истински професионалисти, направили невероятни проекти. Значи Пламен Михайлов разказа за градска и улична фотография. Той самия е дългогодишен председател на Сдружението Фотографско общество Варна, чиято дейност се изразява в организиране и подпомагане на различни културни мероприятия, изложби, пленери, конкурси за популяризиране на фотографското изкуство и култура, също така и подпомагане на творческите инициативи на членовете на фотографското общество. Ние всички знаем, че всъщност във Варна това общество е изключително активно, организират много интересни събития и това много ме радва. Има ли активна връзка с добричките фотографии и творци? Все пак сме близо. Има ли по-скоро контакт? Не. По-скоро не. Значи това е от онези неща, които човек трябва да изпитва необходимост и да ги потърси. Както и училището за креативно мислене на абсолютно същия принцип. Да. Никой на сила не може да те дърпа и да те вкара или да те накара да участваш или да се представиш. Това е въпрос на лична инициатива. Колко различно стана в сравнение с това, за което говорихме досега, как се опитваме да вдигаме активността на гражданите? Като говорим за изкуство, нещата се случват по друг начин. Там човека трябва да намери пътя до това, което го вълнува. Ми да, когато си гладен, се оглеждаш на улицата за баничарница. Когато се гледа изкуство, се оглеждаш за галерия. Ако ти се ходи на концерт, гледаш плакати, къде ще отиш на концерт. Същото нещо е тук. Ако изпитваш необходимост, ще те потърсиш и ще намериш. Аз смея да твърдя, че Добрич е един изключително активен град с много събития, но нямам никаква представа защо хората просто решават, че няма да ги посещават. То си е техен избор и никой не може да им се сърди. Те обаче могат да се сърдят сами на себе си. Аз се радвам обаче, че в училището имаше наистина, ти видя, да, една страхотна аудитория. Да не се повтарям отново, но всъщност мога да повтарям цял ден. Следващия артист, за който искам да разкажа две-три думи, е Георги Врабчев. Това е
как да кажа, съвкупност от много таланти, 3D артист, фотограф, видео и филммейкър. Той разказа за това как бяха създадени 3D портретите на Левски и Ботев. Наистина един изключително интересен разказ, който обхващаше много посоки, такива, които наистина, ако не си се сблъскал с темата да направиш визуализация на образи, които ние смятаме първо за икони, и те са за нас икони, Левски и Ботев. Ние сме свикнали да ги виждаме двуизмерно на снимки. Mm-hmm. И в един момент да ги видим максимално реалистично като живи хора е, как да кажа, за самия артист е голямо предизвикателство. Всеки си изградил някакъв образ. Който се докосва до тези образи, винаги е риск за творецът. Абсолютно, да. Така. Той разказа и за това всъщност, че дори в някаква степен е бил порицан, че си позволява да пипа тези образи. Аз смятам, че това е нещо, което не можем да порицаем един артист, че иска да изрази. Той да изрази тези икони. Как да се... В момента дори аз не успявам да намеря правилните думи. Той не проявява някакво отношение, той просто... Не проявява, напротив. От изключително уважение. Не е въпрос на нещо друго. Винаги ще срещнеш критика, ако пипаш наистина Левски Ботев. Винаги ще срещнеш критика, ако правиш нещо. Самия факт, че дишаш, някой ще ти искаш. Може, това е другата. Може и така да се каже. Така. Самия той участва в много фестивали. В София ли живее? Да. В София работи. Съответно, последно, което ми изпрати, беше изключително интересно. Беше 24-часовото предизвикателство на Бояна филм, което в рамките на 24 часа трябва да се измисли по конкретна тема сценарий. Съответно, по този сценарий да бъде заснет кратък филм. Значи филма, който гледах, наистина беше изключително страхотен, но където и да се погледне, като сценарий, като идея, като изработка, като декори, и в рамките на 24 часа и си кажеш вау. Така, следващото участие, за което ще разкажа, е Ралица Курдалийска, която е единствения българин поканен да представи себе си и свой проект на фестивала Burning Man. Това за хората, които не знаят, е нещо огромно като фестивал. Ай, сега ще разкажа две думи за самия фестивал. Иначе самата тя е завършила Национална художествена академия, специално с рекламен дизайн, и проектът ти, с който участва през 2013 година, You Are The Key, което може да се преведе по два начина според нейното тълкование. Ти си ключа или в теб е ключа. Но, Burning Man в превод означава горящ човек или горящ мъж. Едноседмичен културен ежегоден фестивал с международно участие, провеждащ се от 1986 година. Една седмица преди уикенда на Деня на труда. Това е в Щатите. В Щатите, да. Да, началото на септември този ден на труда. Настоящото местоположение на фестивала е северо-западна Невада в пустинята Блек Рок, на около 144 км северо-източно от град Рино. През 2006 година участват 39 100 човека. А какво правят там? Каква е целта? Сега ще доразкажа. Създатели на фестивала са Лари Харви, който за съжаление почина сега наскоро, на 28 април 2018, на 70 годишна възраст, и Джери Джеймс, които за пръв път са го организирали с приятели на плажа Бейкър Бич в Сан-Франциско. Ако трябва да сме още по-точни, по вътрешна информация, първото събитие всъщност е било, стояли си тези двама млади по него време хора и се чудили какво да правим, какво да правим, да отидем на плаж да изгорим нещо. И всъщност се оказва, че към тях се присъединяват и други хора, и те решават, че и ако и ние ще изгорим нещо. Morning, нещо такова, да.
И всъщност от, образно казвам, някакъв вандалски акт се поражда най-големия фестивал, бих казал, за изкуство. Някакъв голям перформанс. Тоест, всеки там прави нещо, което е... Да. Но, значи, много от обектите са интерактивни и карат участниците в фестивала да ги изучават и да правят нещо. В смисъл, не просто да бъдат наблюдавани. Важно е да се подчертае, че фестивалът е антикомерциален. Цялата атмосфера на фестивала е за... е базирана на взаимопомощ. Фестивалът има правило, че всичко, което са донесли участниците, трябва да си го вземат и върнат с тях обратно. Но всъщност те канят, не всеки може да участва и така. Или те канят, или те кандидатстваш и добре. Проектът е вече добре. Трябва да бъде одобрен. Той трябва да бъде и изцяло изграден от екосъобразни материали, които естествено не включват пластмаси и всякакви такива полимери. И нашето момиче, което е гостувало и в Добрич, какво е, с какво е участвала? С този проект, който освен името му няма как по-нататък да го обясня. Да се обясни okay. за Да, проектът наистина е страхотен, монументален и въздействащ. Пластика или има и някакво всичките действие? Всичките са пластични. Добре. Фестивалът се разделя грубо на две големи части. Това са Black Rock City и останалата част от пустинята. Black Rock City е временният град, който се създава заедно с фестивала, в който отсядат участниците. Т.е. формата на полукръг, наистина погледнато от дрон, от високо, това нещо изглежда наистина монументално. Това е огромно! Огромно! С щатски размери, дали, които за нас тук са... Не, така... човек трябва да го види. Каквото и да разказвам в момента, просто ще бледне. По главната улица на глъбната част, по периферията на кръга, защото всичко, както казахме, е във формата на полукръг, също могат да се видят творби на изкуството, преобразени коли, всякакви други чудни неща. Много наподобявах един момент... малко от Лудия Макс, сюрреалистични такива моменти. Голяма част от творбите обаче са разположени извън Black Rock City, в останалата част от пустинята. Естествено, не са разхвърлени с цялата пустиня. Много от творбите имат скрит дълбок смисъл, който отразява нашата действителност, търси отговори на проблеми. А всъщност Ралица при гостуването си успя да покаже, може би, някои от тези неща. Първо разказа и още много неща, които въобще нямам никакво намерение да ги разказвам тук, който е бил и чул. А второ, разказа целият път, който трябва да се измине, за да стигнеш до там. Много интересни факти, които съпътстват фестивала, любопитни, интересни моменти от организацията и какво всъщност се представлява, с какви хора се срещаш. Изключително интересна лекция от час и половина, няма как да разбера. Това е нещо, което аз съм пропуснала, а всъщност последният човек, за който сега ще стане дума, аз пък не го успях да го слушам и той също много успешно може да те накара да съжаляваш, че си изтървавал някои от разказите в училището за креативно мислене. Никола Симеонов, художник и CGI артист. CGI компютърно изградени образи в превод. Наистина изключително вдъхновяваща лекция, надъхваща много. От един човек артист и изминал също един нелек път, за да стигне до там, където е в момента. Той е там, че има Оскар и награда Бафта за специални ефекти за филма Гравитация. Също така студиото и екипа, с който е работил, е изключително гордо, че след 6 номинации за Оскар, Леонардо Ди Каприо най-после печели златна статуетка с филм, който те са правили специалните ефекти. Да, този филм, където се бореше с мечка, не мога да се сетя за връщането. Благодаря, да. И Карибски пират, и по Карибски пирати са работили. Значи, филмите, много ми е трудно да ги изборя, но... Много са терминатор. Ексмен, да. Карибски пирати, Робокоп, Мумията, Дракула, На ръба на утрешния ден, Терминатор,
Никола разказа изключително интересни неща за карибски пирати зад кадър, които няма как човек да знае или да види. В момента след лекцията аз определено си пуснах филма отново и почнах да гледам онези моменти, за които той разказа. Пак час и половина лекция на изключително много и интересна информация, и пускайки си филма, почнах да гледам, да търся тези моменти. Наистина ми беше много интересно. Не, да. Почнах да гледам ръцете на Джони Деп през цялото време, му следя. Той каза, че редом с ефектите са дорисували тук-таме и части от тялото на актьорите, защото се е налагало. Косата, например, на злодея на Хавиер Бардем. Така де, струва си да обърне наистина внимание човек. Но в тази връзка и точно заради така неговото представяне, което аз слушах, искам да те попитам за предстоящия сезон, втори сезон на училището за креативно мислене. Мислиш ли да сменяш нещо в похвата, в популяризирането, например, или не? И кога мислиш да започнеш, защото каза, че на база на последната среща ще решиш дали на есен или на зима. Да, наистина така казах. Тъй като има много неща, които остават, как да кажа, невидими в организацията. Това са в последния момент промяна на лектори, много диалози, които... хората, които каня, са артисти. Артисти показали невероятни качества и успехи в сферите, в които се занимават, но това не ги прави оратори, лектори. И всъщност за всеки един от тях това беше предизвикателство под една или друга форма, реално или виртуално, да се изправи пред една аудитория и да разкажат за себе си, за нещата, които правят. Аз се радвам, че абсолютно всеки, към който се обърнах, прие поканата ми. Не знам дали си давате сметка също така, че Щатите, Канада, 7 вечерта, наше време е обед там, тези хора ходят на работа. Това означава, че трябва да излязат от работа, за да се включат в нашите събития. Аз безкрайно много им благодаря за отделеното време, да се подготвят, да ми изпратят визуален и визуалния материал, който е видеоматериал и кадри, снимки, да, кадри, бекстейджи. Да. Това е една сериозна подготовка. Не е нещо, което да кажем... утре ела да разкажеш и утре да си готов. Няма как да стане. Благодаря им, че наистина бяха изключително изчерпателни в разказите си, което е изключително полезно. Не спестиха нищо. Пламен Михайлов разказа неща от кухнята на работата си, които са изключително полезни, чисто практически. И всеки един от лекторите. Не само тези, за които в момента споделям. Просто за тях аз говоря, защото нямахме техническата възможност да осъществим директно запис интервю. Записи или интервюто, да. Що се отнася това, кога ще продължа? Не знам. Може би на есен, може би отново януари. Чувствам се приятно изморен. Ако мога така да се изразя, защото всъщност, да, изморен съм, но това е от нещо, което много ми е харесало, от нещо, което в крайна сметка ми е дало удовлетворение и вече е въпрос на допълнителна организация, за да продължим, а иначе неформално, извън официалния формат, продължаваме да се срещаме, тъй като явно всички имаме необходимостта да продължим да се виждаме и да си общуваме, което много ме радва. Една от основните цели, мисля, че беше постигната. Общността се получи. Общността се получи, да, вече е факт. Добре. Ами, прекрасно. Благодаря ти за това гостуване. Предстои още да се срещнем с хора, които пък са от Добрич и ще ни гостуват. Така че в нашия ефир с продължение ще бъде училището, т.е. и при нас срещите ще продължат. И в един от следващите четвъртъци ще ви представим поредния лектор и по-нататък имаме още трима или четирима, така че...
Имаме... Да, още четири гости. Да, четири личности, които бяха част от тази инициатива. Това беше Димитър Христов, нейния организатор. Приятна почивка тогава и наистина до, така, до наесен, да се каже. Това е Дарик Радио.